Здравейте, предлагам на вашето внимание едно рядко крайно стъпало на марката Toshiba Aurex SC-M15, произвеждано през 1978 година, произведено от един цял монолитен блок непрекъснат алуминий, 2 по 5 вата в клас А и 2 по 50 вата в клас АБ, независими схеми на усилване в клас А и клас Б, независими вторични намотки на торидалния трансформатор за двете схеми и независими филтрации и изправителни групи за тези две схеми. Малко на размери, дискретно, но доста мощно и разбираемо при слушане. Свиря го с пасивен предусилател поради високата входна чувствителност 700 мВ с плеер Madrigal PCD2 Марк Левинсон. Благодарение на схемата клас А, слушателят усеща дори при минимално усилване детайли, без да има необходимост да усилва. Напълно ясен звук, разбираем. Усещат се разликите в различните записи. Дори имате и напълно достатъчно ниво на бас, без да имате необходимост да усилвате, както при другите усилватели. Причината за това е, че в клас А преходите на транзисторите са напълно отворени почти до оптималната си точка на отпушване и слушате пълните възможности на сигнала. Много акустично ориентиран усилвател и с огромно нарастване поток. Прави впечатление, че докато слушате дори тихо музика, имате звуци, които са с изключителна динамика, не свири така сплескано и плоско, както масовите усилватели. Масивна изработка, повтарям, изцяло алуминиеви, дори копчетата. Може да свири и в моноблок режим, BTL. 2 по 5 вата класа, 2 по 50 вата класа Б, номинална мощност, реална. Ако имате някакви въпроси, намира се в град Враца, потърсете ме, пожелавам хубав ден!